Това няма как да стане, Георги. Това е пълен фейл. Ние какво? Сме провайдер на услуга какво? И не можем какво? Да си позволим да ни изпълним това, което сме обещали. Дай се научи колко пъти да говорим. Какво ти става на последа? За поръчка, която е за същата седмица. От тези бранчета, които ги взимаш, станало много гадно. Да, мокни ме, едно такова. Винаги казваме не, Георги. Ма какво ме интересува? Какво ме интересува, че това е най-големият ни клиент? Просто не можеш да обещаваш неща, които не можем да изпълним. А не можеш ли просто така да стане? Мистер Сандърс, много съжалявам, но ние наистина няма да можем да изпълним поръчката ви до петък, защото против политиката на фирмата е да приемаме поръчки в последния момент. Какво толкова сложно има? Мамо, искаш ли да играем на уго? Как ще застанеш пред твоите хора и ще им кажеш нож, че ще работят много яко, защото ние трябва да бъдем на ниво, защото конкуренцията ни диша във врата. Искам да видя това как ще стане, Георги. Не просто ще полудея! Какво става, бе? Да. Добър вечер, Майя Игнатова. Добър вечер, аз съм, да. Ляскова се обажда. Аз съм педагогическата на Адриана. Да, кажете, проблем ли има? Оценките й са доста колебливи. Много е разсеяна напоследък. Какво е на оценките? Ами успеха й е паднал много в последните два месеца. Освен това изгубила и килограми и се притесняваме за нея. Ето чудесно, сега и готвя, ще си ги върне. Днес я хванахме с амфетамини в раницата, госпожо Игнатова. Глупости. Имаше проверка в училище и в раницата на Адриана. Абсурд, тя не взема такива неща. Поведението е доста променено напоследък, а и кръгът, в който се движи, не е... Какво е на кръга? Познавам всичките й приятели, мисля, че няма никакъв проблем там. А момчето, с което излиза, познавате ли? Не, какво момче? Ами не е наш ученик, затова ви се обаждам. Обаждате ми се заради момчето, така ли? Не, защото имам притеснение, че с нея се случва нещо сериозно. Добре, вижте, разбрах, ще говоря с нея, благодаря за обаждането. Адриана! Какво? Какво си направила ти? Кога? В училище, кога? Нищо, що? И тогава що ми звъни тази педагожката? Откъде я знам? Остави ме на мира. Слушай, момиченце, с какъв тон ми говориш ти? С какъв тон, бе, майка ми? Казвай какво си направила! Бе, откъде я знам? Кажи ми какво ти е казала! Ми каза ми, че оценките не са ти добре! Нищо им няма оценките ми. А какво сте намерили в раницата? О, боже! Някакви неща да даже не бяха мои. Какви неща? Предупреждавам те, ако взимаш някакви хапчета, честно ти казвам, ще ти откъсна главата. Не са хапчета. Моля? Добре, добре, разбрах. Слушай, момиченце, ако още веднъж ми се обади, че си вземала нещо, ще те заключа тук и ще удиш откъщи, разбрали? И не ме гледай като теле ми, свърши нещо! Когато ти говориш, ще ме гледаш, разбрали? Престани по цял ден да зяпаш в този телефон! Ще ми излага тя да ми звъна тук, учители! Е, те е срам! Аз се блъскам като идиот по цял ден, а ти едно благодарение си ми казала! Какво съм ти благодарна, ме майка? Ме, аз ме нещаеш, правя каквото си искам! Ще си правиш каквото си искаш, когато започнеш да си плащаш сметките сама! Ти само за пари мислиш? Да, мисля. За да не мислиш ти за това. С баща ти се побъркваме от работа. Да, бе, къде е баща в момента? Баща ти работи като ненормален по цял ден, за да можеш да се разнасяш по улиците с някакви буклуци. С кой буклуци, бе? Кво ти е казала тая идиотка? Няма значение какво ми е казала. Няма да се виждате и това е! С кой? С този! Не ме интересува! Разбрали? Мразя ви! Не искам да ви слушам повече! Не се поудея това абсолютна лудница тук! Къде живе с вас? Мали хора, това е ужасно. Махни за тук! Психопат! Ще бъдем лайк в подкрепа на Ивайло. Абонирайте се за нас. Ha ha ha.